Здравейте! Аз съм Мирослава Иванова от miracle-ikebana.com. Знаете, предстои Свети Валентин и днес ще ви покажа как да направите вашата композиция с специалното издание на чудната ни кутия Miracle of Flowers Love Box. Но преди да започнем, искам да ви помоля да последвате Miracle Ikebana в социалните медии, в YouTube да се абонирате за нашите видеа, които правим. Много ще бъдат полезни. В Instagram Miracle Ikebana, Facebook и TikTok. Така че очакваме ви. Бъдете с нас. Сега за специалната селекция на чудната ни кутия Love Box съм подбрала тези красиви червени клони, храсти, от които ще направя, какво мислите вие? Разбира се, едно сърце. Защото Свети Валентин е свързан с любовта, с хармонията в хората, с желанието да бъдем в разбирателство, в синхрон с нашите половинки и с идеята да създадем една хубава атмосфера в нашия дом, тъй като Miracle Ikebana, чудната кутия е икебана за дома. Ние ще направим тази композиция в стил Свети Валентин. Използвам стил на Гейре. Стил на Гейре е стил, който е свързан с висока ваза. И когато имаме висока ваза, винаги имаме стил на Гейре. Трябва обаче да оплета тези красиви клони, за да стане сърце, тъй като няма да използвам никакви допълнителни материали, като тел, например. Искам всичко да бъде естествено и натурално. Така. Сега довършвам моето сърце. В икебана винаги имаме асиметрия, която постигаме с клонки, с дълбочина и с така подреждане на цветята, за да направим тази асиметрия. Вие може да използвате ваза, която имате в къщи, висока, или съответно пък да си закупите от нашите Miracle Ikebana кит, които са китове за стартиране на икебана в къщи или съответно пък за обучение. Това, което иска да ви кажа, че винаги подрязваме под вода цветята, за да може да живеят по-дълго. Сега само искам да си довърша моето сърце с тези прекрасни клонки. Така. Другите цветя, които съм подбрала, са еквадорска роза, която е страшно красива и ще бъде много дълго време с нас, ще ни предава нейната енергия. Тя е с покрита с виждате восък. Това ще й даде възможност да постои по-дълго време с нас. Както казах, подрязваме под вода, за да удължим живота на цветята. Другото, което съм подбрала, са тези плодчета, които са с идея да подчертаят цветовата гама за Свети Валентин.
и да дооформят нашето сърце. Винаги, когато правим една икебана, ние трябва да съблюдаваме формата, която искаме да изразим. Икебана да бъде асиметрична, да има дълбочина съответно и да има лице към хората, откъдето ще минават и ще се любоват. За да имаме контраст в нашата Свети Валентинска композиция, съм подбрала един амарилис, който дълго време ще ни радва. Той е в зелената гама. И с него ще дам тази височина на композицията. Така. Другите цветя, които също са символ на любовта, това е анемоне в този прекрасен цвят. Използвам различни варианти на отвореност на жизнения цикъл на анемонето, за да може да се доближим до природата и до това, че всичко в природата е цикъл. Виждате какъв хубав контраст се получава с тези цветове. Ето, и това е последния штрих, който слагам в моята композиция за Свети Валентин. Надявам се да ви харесва и да я направите с голямо удоволствие във вашия дом и да посрещнете Свети Валентин в една красива обстановка с композиция, направена от вас самите. Ако искате да получавате всяка седмица нашите чудни кутии с конкретна тема и видео към тях, моля, запишете се на mirkaoikebana.com и абонирайте се за чудната кутия. До скоро!